Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ, уважаеми зрители, аз съм Стоян Иванов, а в студиото се намира господин Давид Александров. Здравейте, господин Александров. Здравейте, благодаря ви за поканата. Благословение и здраве на вас и на вашите зрители. Благодаря да ви се връща. Аз да ви представя обаче, ще ви представя само като съпредседател на Сдружение РОТА. Какво е РОТ? Родители, обединени за децата. Това е една от организациите, една от най-активните организации, които се обявиха както против Истанбулската конвенция, така и против стратегията за детето, вкарването на тъй наречената ювенална юстиция в България и ред други неща срещу... закона които... за социалните услуги. Закона за социалните услуги и ред други неща, за които една най-малка част от българите реагираха. Сега, аз тук веднага ще направя оговорката, че покрай тази съпротива, разбира се, родиха и доста фалшиви новини. Бяха ви приписани да. на вас и на други подобни организации, бяха приписани а, някакви абсолютно невероятни твърдения. Появиха се, разбира се, глупаци, откровени глупаци, които разпространяват измишлени, mm -hmm. или пък клеветници, които ви приписват а, тези неща. Едно от нещата беше за норвежките джендъри, които ще е ли да идват и да отвличат деца. Mm -hmm. а, казвам го това, с което след това ще ви дам веднага думата за да са наясно нашите зрители, че с глупости в това студио няма да се занимаваме, с глупави слухове. Вие такива работи не сте твърдели, нали? Аз ви следя дейността и вашата, и на други такива организации. Значи, интересното е, че го твърдяха организации, които са от противоположния лагер, но от нашите уста такива думи не сме... А не те ви се приписваха такива? Те думи. ни приписват такива неща. Най-лесно е да се отворят всички наши становища и да се видят къде ще открият такива текстови и такива думи нали, от нас. Дори, дори на протестите, които сме организирали, не могат а, да открият а, такива фрази, особено от а, говорителите. Е, но имаше един случай, примерно спомням се в Сливен, в да. една от а, ромските или циганските махали. Да, Няма да Нема се извинявам, че цигане не е обидна дума. където хора се бяха подплачили, то там някакъв пастор и някакви слухове, mm -hmm. че идват в училище да им вземат децата и някакви такива. И наистина се бяха оплачили хората. Да. Това беше пълно щуротие. Това откъде се появи? Ами това е една друга дълга тема, която може би самостоятелно предаване може да се направи по тема, но си има едни специалисти, не само в България, а въобще в света, които са много умели в а, това а, да успокояват тълпата, да успокояват хората и започват с създаване на една такава ситуация, а която съ... ни е предписват. Ние нямаме абсолютно нищо общо с тези тълпи от хора. Нямаме никакви слухове, които сме пускали там, никакви призиви, никакви контакти. Чакате, чакайте, чакайте, де. Какво ми казвате в момента, че се развива а, класическата сценка от а, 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 филма на Чаплин Хлапето. Хлапето върви, нали, отпред, чупи стъклото и след това да. идва нали, стъклара, чичкото слух, за стаклар за да оправи, за да ти да, помогне. Да, е спасителя. Искате всъщност. да кажете, че някой съзнателно е, е пуснал този слух, No. за да се направи после на добрия човек, който от Сечуан, който ще... Това, което мога да твърдя на 100% е, че ние като организация не сме потиквали такъв вид действия. имаше някакъв нали? пастор там, който чул, не е дочул, разбрал, не разбрал, както и yeah. да е. Между другото, интересното е в тази конкретната ситуация, че пак от организациите, подкрепящи тези вид законодателства, точно те бяха излезли с Едни такива публикации във Фейсбук, че видиш ли, на гарата, а, чакат за да се качват а, а, деца за Норвегия. И това е именно точно такива организации, които заставаха срещу нас, и тази публикация просто се разпространи. Тя беше като подигравка към нас, но тя се разпространи в Фейсбук пространство, пространството. И съответно стигна явно и до сливен. И стигна до едни, такива, е, до едни такива общности, които... Да. Да. Вярват повече на, на слуховете и да. приказките помежду си вътре в общността, отколкото... Точно така. И беше много интересно това да се показва по новините, разбира се, точно тази ситуация. А разбира се, когато ние говорим, когато пишем становища, изказваме се диалогично, отиваме в министерства, говорим с политици, нашите изказвания... табу. <съща> е, както виждате на телевизия Скат, да, да, благодаря, между другото, на телевизия ската за пореден път да. не давате възможност да кажем какво мислим. Сега, господин Александров, аз ще си призная без бой веднага и пред драгите зрители <съща> също, че причината да ви покане не е само мой интерес към темата и въобще да. факта, е, че телевизия Скат е да. следи тази тема от край време, а и защото разбрах за ваш личен случай, лично сбъскване с... Така. Да особеностите на системата. Какво се случи Особен... с вас? Хайде първо да, да ви попитам. Вие семейен ли сте? Семейен съм. А, женен съм. А, мъж на една жена. А, баща. Родители сме на четири деца. Четири? Четири деца, да. Имаме... Да са живи и здрави. Благодаря Браво. ви много. Имаме три момчета и едно момиче. Как ги издържате четири деца в днешно време? Не е много лесно. Ами, не би казал, че е нещо толкова невъзможно, толкова трудно, зависи от целите, които едно семейство и ни родители ще си поставят. Тоест, за нас не е най-важно да имаме, примерно, много скъпи почивки или някаква скъпа кола. Нито пък да едем най в най-скъпите ресторанти. Или... Но предполагам не гладувате. Въобще не гладуваме. Добре годуваме. сте облечени, поглеждам вие сте добре облечени. ни е препълнен, колата е заредена, къща си имаме, Всичко, всички условия общо взето са създадени в най-добро състояние. Но просто когато човек има желание и целта му е децата и семейството, намира и начин да му прави, пък смятам и получава едно такова благословение да го свърши. Нали, това нещо. А... Съпругата ви какво мисли по въпроса? За повечето деца ли? За повечето деца. Съпругата да. ми иска 6 деца. Съпругата ви иска. Съпругата ми иска 6 деца. Нямам да. повече въпроси в тази посока. Има да, обаче... Да, <сък> това отговаря. Да. Имам обаче, да. обаче въпрос в. А, ма... Добре, да, ще се позволя още един въпрос. Добре. Нали не оставяте грижите и домакинската работа само на нея? Не, абсолютно не. Включвам се във всичко. Аз съм от мъжете, които твърдят, че трябва да обичат съпругите си, да ги ценят повече от собствения си живот. Категорично съм в това нещо и насякъде го говоря. Даже напоследък, понеже пускам такива семейни публикации в интернет пространството имах така сблъсък с една джендър партия, няма да я назовам точно коя е, в която застана именно срещу мен. Аз пиша положителни неща за семейството и за, нашото, за многото деца. Те казват той си би жената. Къде го прочетоха това нещо? Дали? Значи в България за да става а, имаш много деца, Жената ти иска да имате много деца, Нека значи не... ти я биш, нали? Да <същ> не се убият тези мои познати, някои от тях и приятели и <същ> тези наши зрители, които симпатизират на те наречените дебели. Съкръщение е демократична България, Помислиш че ще е съкръщение на дебил? Не. Дебели е демократична България. Но там има едни много весели дружинки, които ще ви припишат всякакви престъпления. Его човека. Да. <съща> Четири <съща> деца гледат си ги заедно, заедно с съпругата. Даже иска, тя иска още, mm -hmm. но те като чуят само, че има четири деца, вече са решили, че той бие жена си. Без коментар. Конкретния случай обаче, който се случи с вас след раждането на четвъртото Ами това коинтро, което Вие направихте в момента е много важно, защото това е част и от политиката, която е заложена за жалост в България в последните 20 години и наистина ние усетихме на свой гръб. Бих казал само в началото, понеже ние сме запознати хора, знаем си и правата и ни позволихме да ни скачат на главата. Четвъртото ни дете се ражда в град Русе. Другите яйца ни се раждаха в София. А нормално раждане, без проблеми, Напълно всичко? нормално раждане, без абсолютно никакви затруднения, без проблеми. Слава на Бога, жена ми а, така ражда без осложнения, нали, което е важно. А, ражда и твърдост. Още не може да се зарадва. Знаете, има един такъв процес след раждането, в което жената се възстановява. Знам го, само на теория да ви кажа. А, не съм раждал. Ми, да да мисля, и ми съпруга, <съп> не ли? А, Има един такъв период след раждането, в който тя се възстановява. Просто и, и психически, и телесно, нали, от всичко това. И, знаеш, няколко часа в този период от време, влиза в... Няколко часа тази... след раждането? Няколко часа. Не говорим за дни. <съп> говорим часове. 3-4-5 часа, даже 5 ми се че бяха много. Трябва да проверим с точност. А, влиза жена в стаята й и почва да събира данни. Лична карта, имена, как ще се казва детето. Няколко часа подчертавам. Жена ми всъщност казва, ние още нямаме име, искаме да видим детето. И когато го видим, ние обикновено така практикуваме, виждаме детето и предсняваме кое е неговото име. Нали, от всички тези, така сме се решили. Да, да. така сме се решили. Ние искаме да го набелязваме предварително като изведнъж тази жена всъщност казва а, жена ми е, между другото, а, българка, бяла, за мен е изключително красива, но бяло-красиво българско момиче, а, интелигентна, с, с висше образование, завършено. А, то си личина ли когато влезеш, с кого разговаряш, в крайна сметка. Тази имате жена... Си дом, имате си, кола, имате си, си така, да. Тази жена това, което ви казва, трябва да подадем сигнал към социалните, защото... И всъщност жена ми задава въпроса, защо трябва да подавате сигнал? Какво... какъв е проблема? Нали? Има опасност да си, оставите, да си изоставите детето. Моля, защо така? Има опасност да си изоставите детето. Защо така се реши да? А, защото се оказва, че стратегията, която много се втвърдеше от телевизията, че е отхвърлена, и премахната стратегията за тето 2019-2030, вътре имаше ни заложени текстове, които се казваше, че деца в семейство, което са три и повече, са в спад в категорията риск. И понеже сме решили, че чакайте, тези... Чакайте, я повторете пак. Деца, които се раждат в Погато семейство... в едно семейство има три да? или повече деца, децата да. са в риск. Децата са в риск. Кой го твърди тази идея? Стратегията игрушка? за детето 2019 2030 година. А чакайте, бе, нали? Въобще не я гледаха, отказаха се от нея. Значи, стратегията... Премиера излезе, тупна по мазата, <сък> рече, не, няма да я приемаме. Еми, ето ви още една манипулация, но това е друга тема. В общо, ето, стратегията е един документ, който той не е закон, той само дава визията. И реално това, че казахме, стратегията се отменя, визията не се отмени. Визията продължава. Добре, нека продължим по конкретния случай. И какво се случи после? Значи, идва, идва някаква си женица Абсолютно, там да. и обяснява на вашата съпруга, която е току-що родила, да. още не се е възстановила, да. че ще подаде сигнал до социалните, да. само защото тя има да. а, четвърто дете. Само, Задам въпрос на вашите зрители за да се замислят, да се поставят в това, в това положение, особено родилки, майки, как биха се почувствали, ако а, дойде социален служител и им го каже това нещо. Жена ми беше направо, а, тя се разтърпери. Тя ми се обажда по телефона и казва, тук иска да ни подадат в социалните. А, отивам аз на лична среща с а, тази служителка. Оказва се, че това е социален служител, назначен в болницата. Което беше социален за мен е служител... социален служител, който си има кабинет и е назначен в конкретната болница. В смисъл, това се е държавен официален служител на социалното министерство. Поискал съм в момента от община Руси. Все още не съм получил отговор. Какъв точно е договор на тази жена? Защото тук има един сблъсък на интереси. От една страна, тя е административното лице, което събира данните на родилките и на децата и ги подава в общината за изваждането на акта за раждане. Така. От следващата страна, обаче, се оказва, че тя е и социален служител. Т.е. Тя изпълнява две длъжности, които за мен те се блъскат от всякъде. Тоест, тази жена има пълен достъп до информация, до данни, лични данни, които се взимат по надлъжен ред. И от другата страна се оказва, че ти си социален служител, който ги взимаш безпроблемно тези данни. А... Чекайте малко, защо ми се струва, че взехте да говорите като, като юрист? Имате ли нещо общо с това? Не съм завършил все още, но в момента съм студент. по право. А вие сте студент по да, право. Да, студент Там по разбравя. право. Просто така. И принудиха студент... на вече и такива да ставаме, нали? Добре. И, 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 и като човек, който все пак да, не е завършил, но така занимава, да, се учи сериозно. Съм... Да, така. Да. Консултира се, предполагаме, с. Консултирам да. с адвокати, които са в Сдружение Добре. А. Научавате това, е Отивам при нея, това, което се оказва, и тя ми го казва в прав текст. Това, че дете, което се ражда в семейство, където са три и повече деца, изпадаме в превенция по програма по превенция от изоставяне. Тоест, понеже има риск, понеже четвърто дете, може да не можем да си го гледаме, тя преценява, че трябва да се случи такава превенция от изоставяне. Тук наведнага ще внеса нещо, което ние говорихме много усилено покрай закона за социалните услуги и никой не пожела всъщност тогава да ни чуе от управляващи. Не никой, но така основната управляваща група ни пожела да чуе нашите аргументи. И значи се появява неправителствена организация Еквилибриум. Тази неправителствена организация, това са съвсем официални данни, с нищо няма да кажа скрито, тази организация се оказва, че има да, тази организация има договор. Да, ето аз съм дал и линка всъщност по-надолу. Това е в техния сайт. По-надолу ще видите, че те имат точно такава сключена програма. Договор с АГ Русе. не е правителствена организация. Ражда се четвърто дете и ние веднага сме препратени към тази програма. Опасност. Българи, където страдаме от демографски срив, казваме, че а нацията ни се затрива, българско семейство ражда четвърто дете и вместо да дойде някой да те потупа по рамото майката дни, мен аз съм бащата дни, принципно сме никой в родилните отделения, нали? А, никой не дойде да потупа моята жена по рамото и да каже браво бе, българска Чакайте майка. Чакайте сега, аз пак да, да, нещо да разбера. Общината или болницата имат договор с някаква частна фундация. Болницата. Болницата. По-надолу може да видите в конкретния сайт, който видях, че преди да, отворихте. Отвори го, но да, да. няма, да, няма да. и да го видят зрителите, да. ако трябва да го чета. По-надолу всъщност ще видите в информацията родилното отделение се оказва, че има договор с НПО Еквилибриум. Така, добре, хайде да допусна най-добре случай. Може би тази програма е направена, защото наистина има повече случаи на изоставяне да. на деца, да. когато в семейството са повече от две. Особено в някои, да. не само, но особено в някои особени по-странни по такива, по специфични е да го кажа да. така, етнически общности на места. Защото на други места си ги гледат много добре от същите етнически общности. Да. Но говорим за така. Може би заради това е. Uh -huh. а, как се развика нещата? Защото при една такава ситуация, след като тази социална служителка види, провери и види, че няма проблем, би трябвало да ви каже, а, вие искате ли да ви свържа с хората, там могат да ви помагат, да ви съдействат, да ви похвалят. Или какво? Каква? Що се смеете? Защото <сък> никой не хвали за такива неща. <сък> Както вие сами в началото отбелязахте, а, многодетно семейство, по-скоро в България в момента е равно на нещо ненормално семейство. Нали? Това, е, това е в разбирането и на законодателя. Ами, вижте, прав сте по принцип, че има една а, общност в България, която можем да открием много негативни примери при тях. Но има една приказка в България. Се знаем и пътя към Ада е послан с добри намерения. Тоест, наистина, звучи много крилато и много, много красиво а, това да помагаме наистина деца да бъдат изоставени. Да, обаче... Да не бъдат изоставени. Да не бъдат, извините, да. Благодаря ви за корекция. Да не бъдат изоставени. Обаче, а, покрай тези негативни ситуации, които се случват, ние почваме да вкарваме всички под един знаменател. Някой може ли да ми покаже една програма, едно НПО, което е спечелило някакви огромни суми пари, което работи за справяне с демографския срив? НПО, което се грижи българското население да има ръждаемост. Няма да намерите, съм сигурен, нито една такава програма. Тя не И, съществува. Или НПО, или поне НПО, което, което да, да, да се занимава с подкрепа на семейството. Няма такова нищо. Дори по-малко. Ето на семейство, защото, а, и това го пише уж в официалните документи, не само български, международни, yeah. че най-доброто място за развитие yeah. на едно дете е семейството. Ако yeah. семейството е добро, здраво, yeah. а, това е най-доброто място за едно дете. Това, това обаче остава само на едни думи, в едни първи излечения, винаги по-надолу в текстовите виждаме а, съвсем различна идеология от Добре, това. Добре, вие защо се началото? стреснахте обаче? Нямате причина да се стрескате, дори да ви разследват социалните там или да ви свържат с тази фондация, нищо не могат да ви открият, освен ако не се измислят нещо. Това а... показва а, една. На мен, няма да ми... на мен няма да ме стреснат, мен няма да ме оплашат. Аз си знам правата, знам си семейството. Но не всички семейства са като нас. Не всички хора се търсят правата. А, покрай това, което се случи с моята съпруга, ние разучихме в а, Русе, в а, района. Оказва се, че има множество от семейства, в които тази програма им била назначена. И започва един а, турмоз от социалните служители, които започват да ти идват в а, дума. И да ти правят проверки. Ние говорихме so, по време социалните на. Служители или не, или НПО или социалните служители или НПО-то? Социалните служители. Сега, а, самите семейства, те не могат да правят по принцип разлика. А, и хората, които отиват, те умишлено не отиват с бач. Аз съм от НПО, нали? аз съм Еди си. Те просто отиват, като ние сме социални служители. И трябва тук да ви проверим. И се започва проверка родителски капацитет. Някой специалист, буквално ще кажа, който е на една заплата, на минимална работна заплата, обикновено работят, без висше образование, ще преценява. Много, много често и без а, семейство и деца. И без семейство и деца в повечето случаи, ще решава мой родителски капацитет. Ще решава кой най е най-добре интерес за детето. И в зависимост от, бих казал, интереса на този служител, могат да последват различни видове действия. Могат да, мога да, мога да се назначат социални услуги от различен характер. Нали? Могат да се назначат на родителите, а, трябва да ви се повиши родителски капацитети да, получавате, да ходите на такова и на такова място. Обучение, и... пак в някое нещо. Обучение, не е прав... да. Някой ги обучава. А, да. За всички тези неща, обаче, е държавата плаща, нали знаете? Държавата плаща. От моите данъци. Да, и от вашите от данъци. данъци. Да, държавата на, плаща. На тези въпросните. Точно така. Държавата казва, ние не можем да изкараме пари от това, ние не печелим от това, ама не пиотата могат. Дайте на тях ще, ги, ще им разпределим всъщност тези функции, тези задачи. А, така че ние се натъкнахме на много ситуации, в които родителите не знаят какво да правят и всъщност тези тази система започва да работи изключително усилено при тях. Започват ни проверки, започват ни притеснения. Това нещо ми е много интересно. Кой ще го позволи в тези райони, където имаме малцинствени групи? Кой ще го позволи? Кой ще позволи да обикалят социални служители и да влизат в домовете? Точно там някой ще ги пусне ли? Ми е много интересно. Затова казвам, че много хубаво звучат тези програми, как всъщност ще се справят с тази група от хора. Но реално те там не могат да работят. Сега, трябва да приключваме предаването. Аз предварително разговор ви предупредих, че темата е така, че 20 минути въобще да. няма да ни стигнат. Да. За това ще ви помоля буквално с две-три изречения. Вие вече казахте, че да, стратегията е е отменена, да. но тайничко се прокарват и като и такива тенденции, и такива закони, и в тях покрай добрите неща, за жалост има и такива да. и то множко. А, един въпрос само. Сега имаше един законопроект, а, не, той по идея на ВМРО е разработен, внесал от Обединени патриоти, така е, да. а, а, който, който предвиждаше някакви определени а, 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 промени. С две-три изречения а, не ви карам да правите а, а, някаква политическа пропаганда, но да. този законопроект поне в правилна посока, не, защото там да. вносителите ме уверяваха и, и от двете партии, че там нещата били наред. А, ние вече изразихме нашата позиция, може да се видя и в сайта на парламента. Ние подкрепяме този законопроект и ще подкрепим всяка добра идея и всяка добра инициатива. Защо? Кога която... е цялото? Там, където се връща родителът на мястото му. Това, което е заложено в Конституцията. А именно, че родителът е този, който знае най-добро е най за неговото дете. А в а, този закон законопроект, който вие в момента повдигате, виждаме връщането на детето в семейството и да се престане с това на, на разглеждане на детето като самостоятелен индивид. Тоест идеята е укрепване на семейството. Което не означава, че когато имат Сериозен проблеми в да. семейството не трябва да се вземат мерки, да, нали? Точно така. А, виждаме, че ВМРО това и а, НФСБ, Объединени патриоти като група правят, а, връщат с, а, това, което имахме преди, може би, 20 на години. Семейството беше за нас нещо изключително важно. А, в новите законодателства семейството и родителите по-скоро стават само някакви финансови донори, които трябва да отговарят на правата на децата. А децата са на държавата. И и на точно така. Сега, трябва да приключим взимат... едно изречение. Ами, едното изречение е, че в България се прокарват много антисемейни политики, но се радвам, че има и пропукване и се виждат наистина такива проекто-закони, които променят това. И се надявам все повече да вървим в тази посока. Семейството в българското законодателство става най-важно и най-ценно. Девет Александров са председател на Сдружение РОД. Родители, обединени за децата. В коментар за дискусионно студио. Той разказа и личния си случай. Не знам вие дали сте, как сте се почувствали, но аз съм меко казано възмутен. Благодаря ви, че не гледахте. Ще продължим да съдим тези теми и да правим каквото можем и каквото трябва да се направи.